Някой път ще ги вдигна купите, окей? Всичко с времето си. Всичко с времето си. Не бързаме за никъде. Enjoy life. Не искам толкова да се задълбочавате в Brawl Stars. Става ли? Говорим за всички. Brawl Stars е едно хоби. Игрите са едно хоби. И всичко свързано с тях не си заслужава. Ако това ще ви коства времето с вашите близки, това ще ви коства времето с вашите приятели или това ще ви коства време от училище, нищо не е по-важно от всички тези неща. Игрите, купите... Опа! Всичко това е за забавление. И нищо от това не трябва да се взима толкова на сериозно, да се жертват някои много по-важни аспекти от живота за сметка на това да съм с най-много купи или това да съм с най-големия ранг и така нататък. Брата ти от прозореца се завърна. Сключи ли бизнес сделката? Това е въпрос. Да. За колко милиона? Какви ми? Бизнес сделката. Трилиона. Трилиона. Значи ще ходим на почивка. Да, иди. Идваш ли? Тъкмо преди това, преди 5 минути говорих как нищо не може да... Нищо от игрите не трябва да се забърква с нещата от живота. Нали, игрите са част от живота, но никога не трябва да се пренебрегват по-важните неща и аспекти от живота за сметка на игрите, защото стават някакви токсични неща. Моля? Сори, ще прекъснах. Ти стана ли Diamond 1? Да.